гледаме, преди да сме почнали да правим каквото и да е, гледаме къде е главата. Аз не питах момченце, Момиченце са ми казали. Момиченце. Аз не мога да разбера. Май момиченцата бяха по-добре, не така рече? Ще видим. А вие имате какво вкъщи? Момченце. И то палавич момченце, да? Много пало. Ние си говорим, вие си мислите за нещо хубаво, като примерно за чанти или нещо такова. Ще усещате от време на време, че лекичко ще ви понатискам. Сега. Много бавно си поемате въздух. Леко и бавно. И издишите. Не се да не дишате толкова често. Поемате въздух, после го издишите. Сега един път малко по-дълбоко. И пак малко по-дълбоко. Страхът е по-голям. Значи аз натискам малко, обаче не съм чак толкова лош. Значи, подвижни сме. И просто да освободим тук долу малко място, което и направихме. Как? Много лесно. Леко болезнено ми е неприятно, иначе не е зле. Виж. Просто лишането през маската е малко трудно. Добре сме, нека. Не, без маката, но без малко цъпче. Спокойно. Тук долу е малко влезнено, да? Да. Я един път малко по-дълбоко. Супер! Значи, хубаво е, ние сега учихме се да си мием ръцете. Сега се учим да дишаме. Много ми е странно да го видим какво ще се учим. Да пазаруваме. Айде да пазаруваме онлайн, мисля, че вече знаем. И сега остава още 2-3 часа да се пробваме, не? Така? Колко време казахме, че ще пробваме? 10 минути. Да.
Ако не стане, на колко минути сме? 5. Как си? Просто гърба малко не защитава време. Ето. Какво се случва на мен? И главата е долу. Готово е? Да. Винаги не си мислех, че ще прекараме часове. Не чувствам. Ето е главата, можем да оттам да видим. Снимахме. Главата е вече долу. Плацентата ето нямаше на там, че няма нищо. Гръбчето беше от една страна, сега от другата. Нали, логично. Горе има малко място. Сега кръченцето само трябва да се наместят. Използваме да погледнем какво става тук. Няма някаква брадикардия, която виждаме, както си бе нормално. Ето пак да покажем незнаната, за нея това е най-важното, но главата е долу. Добре. Може да спрем това.